Реализацията на проекта обхваща урегулиране на коритото на река Енчова в участъка от улица Марица между Софийско шосе и генерал Скобелев, което същевременно ще укрепи и речните брегове, за да няма нови свлачища на земна маса. Част от нещата вече са приключили, като в частта към платното ще бъде изградена велоалея, която ще тръгва от квартал Боян Българанов. Ще има изградени тротуара, а впоследствие ще бъде изградено и допълнително платно. Ще има парапети, ще има и зелена част, в която зелена част ще бъдат посадени и дървета. А останалата част ще бъдат изградени паркоместа за живущите. В продължение на проекта, освен разширяване на пътното платно, се предвижда изграждане на кръгово кръстовище на моста на така наречената Бяла пръст. Спомнете си какво беше тук. Няма да говоря за миризмите, които се носеха, няма да говоря за плъховите, които бягаха и влизаха в блоковите, за обраслата растителност и за много други неща. Нека да го изградиме и тогава вече шуменци ще преценят дали това, което сме направили, е било правилно. Друг етап от дейностите обхваща района на реката срещу зала Арена Шумен, където освен облагородяване ще се изгради нов и по-голям пешеходен мост, както и ще се изпълни разширяване на пътното платно, моста до паметника на Пети полк и кръговото кръстовище. Тук в тази част ще бъде изграден парк, в който с зеленина, нещо подобно на това, което направихме в първият участък, така че ще има възможност да почиват и живущите в тази част, така че се надяваме в скоро време да приключиме цялостното решение на проблема тук в тази част на река Енчова. Кметът отчете напредък по работата, но и трудности с реализацията, отнасящи се до подземните комуникации, но бе категоричен, че проектът ще се изпълни в пълен обем.